Здравейте, приятели! Аз съм Ицо, а вие сте с черпаците. Днес ще направим нещо сладичко, десерт разбира се. Панирани ябълки с канела, мед и орехи. Да започваме. Макар и малко изненадващо, сортът ябълки, които съм избрал е Грени Смит. Стартираме рецептата, като си подготвим яйцата за панировка. В купа ще си чукнем 3 яйца. Ще добавим малко готварска сметана, пудра захар, и разбъркваме. Ябълките ще ги белим и режем и както знаете, те много бързо потъмняват. Затова е хубаво всичко да ни е приготвено предварително, за да ни тече гладко рецептата и да ни е по-спокойно. Затова съм си натрошил орехи предварително, канелата ми е под ръка, тигана с олио ми е зареден. Да продължаваме. Ще примахнем сърцевината на ябълките. Следващото действие е да си ги обелим. Котлона вече съм го пуснал да загрява. Ние през това време си нарязахме ябълките на колелца. Следващата стъпка е да ги поръсим обилно с канела. Не се притеснявайте, макар да изглежда, че е голямо количество канелата. Не е. Трябва много внимателно да следите стъпките на тази рецепта, за да получите желания ефект. Време е да оваляме колелцата в брашно. Време е да изпържим колелцата от ябълки. Мазнината не трябва да е много силна. Тук е следващия ключов момент. Обръщаме още веднъж. Обръщаме ябълките поне по 2 пъти, за да се изпържат. Ако панировката се издува, значи всичко е успешно. Защо огънят не трябва да е силен? Със силен огън ще докараме този вид, но вътре ябълката няма да омекне и се губи ефекта на този десерт. В пряк и преносен смисъл, време е за най-сладката част – презентацията.
Нареждаме си търкалетата. Време да сложим мед. Тук е следващия ключов момент. Тези ябълки искат голямо количество мед. И за финал поръсваме с орехчето. Нещо като допълнение, което можете да сложите, е сметана спрей, но в случая ще я избегнем, да ви е сладко. Ако рецептата ви е харесала, абонирайте се за канала и дайте един лайк. Приготовлението на тези ябълки не е сложно, но трябва да се спазват стриктно стъпките. Също така има 3 ключови моменти. Ябълките обичат канела, така че не я пистете, все пак хората с ниско кръвно да внимават. Втория ключов момент е когато ги пържим, не трябва да е много силен огъня, за да могат самите ябълки вътре да омекнат. Третият ключов момент е количеството мед. Изисква си добро количество, не пестете и меда. Ако не спазите тези стъпки, ще останете изключително разочаровани от рецептата и от мен. А това не искаме нито аз, нито вие. До нови срещи!